И сега продължаваме нататък с нещо не по-малко атрактивно и интересно, но в съвсем друг стил вече. Тук са момчетата от спортен клуб по таекуондо Калоян Ладимекс. Докато те ни показват тези странни движения, тук до мен е техният инструктор Иво Иванов. Иво, обясни ни какво правят те. В момента момчетата показват основна техника в Taekwondo ITF. Това са техники, които са основни. След това се комбинират и се получават за спаринг. Техника се работи. Тези техники поначало се правят в определени точки и тези в определени точки с определен удар. В момента ще стана, покажем самото момче, демонстрация за самоотбрана. Сега ще видите как само с една, аз се опитвах преди малко да щупя поне една от тези керамиди, които той нареди, виждате колко много. Разбира се, че не успях, той обаче само с един удар сега ще ги направи. Надявам се да не пострада нашето студио. Ето, гледала съм го това вече и знам какво ще последва. Всички вече тръпнем в очакване. Румене, дай малко така музика да подгрееме. Това беше Иво Иванов.